хора, моето име е Персен Кофи и сега ще играя на речната игра Minecraft. И да, само ми зареди и ето, не знам коя версия това ми пука. Това крава ли беше? Не. Така. Съжалявам, ако някои хора им лагат. Да. Между прочим имам лоши новини. Няма да правя видеята повече от 15 минути, защото казват да потвърда канала си. Аз вече го направих 3 пъти и казва, че не може да ми намери страницата. Затова ще го направя на компютър и ако работи, да. Ще почвам да правя видеа повече от 15 минути и много по-хубави. Така виждам кравите супер. Виждам пещера, в която ще отседнем, там ще заживеем. Кога не съм виждал такова развиване дърво. Никога. Това е невъзможно да се случи да намериш раздвоено дърво. Да, рядко е. Наистина е рядко това явление да се случи в играта, но не знам, може някой да е срещал раздвоени дървета. Виждам коне, а това не е нормално, защото сме в така. Повече от това не ми трябва. Така, правим следващата. Виждам мини прасен. Аз така не викам. Да викам мини зомби, мини прасе, мини пса. Да, разбрах. Не можете само така. И знаете, зареждам си телефон и той зареждам телефон и слънчето. Мисля, че е добра идея да пренощувам в тази пещера. И аз забравих да си направя меч. Който единствено мога да направя дърво, затова ще взема 2 камъна.
най-скоро време да мини кофето. Сега малко нам. Търсим въглища. Ще взема пещера с въглища. Искам да ги виждам от светло, иначе не се приема. Така. Чеканито. Още чекан ли то? И още порки. Порки. Какво гледаш? Също няма какво да гледаш. Да. Тук да бяхме стигнали до третото прасе, което не гледам. Което вече не може да гледам. Слепям. Хаштаг прасето слепям. Ей, бъгна ли си се? Ей, ще помогна. Какво? Вие да не мислите, че мразя животните, аз си помогна. Да. Не. Никога няма да падна в дупка с вода. Не искам повече да го кажа. Последния път, когато го казах, падна дупка с вода. Чакай малко. Че аз от тук дойдох. Прекрасно. Трябва само малко да прегледам. Трябва. Нека да се направим къщичка. Така. Ще направим 12 ми стигат. И се спускаме по водната парзалка, която не мисля, че е много добра идея да се спускам по нея. Колко е водна и аз не знам. Без че е его. Така, дай си ми вратата. Да си вземем желязото. Опс. Винаги поглеждайте тавана. Веднъж казвам на братовчет му, викам му, тя ме замайваме и казвам, гледай тавана да не пропуснеш нещо и той се прави на глух, естествено, защото е моят братовчет. И ме гледа тавана. После минаваме покрай едно място и аз глеждам тавана, гледам диаманти. Той се продължава напред, аз грабвам диамантите, той ме пита, къде се бавиш? И аз му викам, и тук ще подмина диаманти. Да. Той ми пита, как? Аз да съм подминал диаманти, невъзможно. Невъзможно. Казах ти да гледаш тавана. Той не си ми казал, аз ти казах. Така. И... Момче? Мри. Просто измери. Така. И... мисля, че
това ще бъде... О! Точно това търся. Прекрасно, даже го има на земята. Сещам, че докато копая, мисля, че ще ми се случат много хубави работи. Както казвам, ония път, когато нямах сървайвал и умрях, понеже на вещица, много гадна вещица. Аз умрях от нея. После... После бутнах в лавата и викам: казах ли ви нещо? Казах ли ви аз на вас нещо? Как казвате? Дали това колко е редно? Тук дали за вас е редно? За мен да оцелея. Да. Това може едно така, че няма. Ще се оглеждам. Вие всъщност знаете ли какво? Така. Тук става малко дърво. Ще изпоче ето това. И тези двете. И ще спра видеото. Не взех 3 вълна, а взех 2. Което значи само едно. Няма чисто без това. И това беше краят на това видео. Чао!